Кастингът на Mix Media Cluster е към своя край. 20 часа. Ние от журито активно се опитваме да вземем решение. Пораждат се множество спорове. 21:30. Членовете на журито са гладни. Тея Минкова поема инициативата и доставя пица. 22:15. Дани е приключил с вечерята и решава да пробва велосипед Urbanized Bikes. Достатъчно ясно ли го казах? Urbanized Bikes. 22:45. Всички сме потънали в мислите си. Трябва да вземем тежкото решение. 23 часа. Финалистите вече са събрани. Време е да съобщим победителите. Седем от вас, от над 5000 души, успяхте да достигнете до този момент. За по-малко от 4 дни 5000 души се свързаха с нас. Изявиха желание да работят с нас, при положение, че ние още не бяхме обяснили за какво точно става въпрос. Да. Евала! След като обяснихме за какво става въпрос, кандидатите не намаляха, напротив, продължиха да пишат до преди минути, включително имаме съобщения, хора, които искат да дойдат на вашето място. Така че наистина вие успяхте да преборите една много сериозна, многохилядна конкуренция. Сега, за да разчупа малко обстановката, искам да ви съобща една много хубава новина. И тя е, че не случайно сме ви събрали в този състав тук и никой няма да си тръгне разочарован, защото всички вас ви приемаме в екипа и всички вие ставате част от нашия екип. Всеки един от вас ще му бъде предложен договор за работа с нас. Ние имаме много идеи, много чакащи проекти, така че само остава да кажете yes, искаме да го правим и започваме да работим. Още от утре, се казва. Но това, което ще отличи двама от вас в случая е, че ще се включат в този конкретен проект за Хавай. Ще има много други, в които всички останали от нашето семейство, ние ставаме едно семейство, ще участват. Имаме един джентълмен в тази голяма компания женска, така че нека да започнем от него. Георги, ти ни направи силно впечатление, не само заради впитите си дънки и шарените чорапи, на които и аз съм фен. Аз също съм фен на шарените чорапи. Това, което ни направи впечатление, ти се занимаваш активно с видеообработка, интелигентен си, изключително много така определено се открои, скромен, което като цяло, може би много хора биха казали, че това е по-скоро пасив, отколкото позитив, но всъщност не е така. Ти имаш много светло бъдеще, поне според нас. Имаш много голям потенциал да развиваш канала си. И затова, братле, сега следва много сериозен момент. Георги? Даниеле, убиваш ме просто на драматизъм тече. Георги, ти няма да дойдеш с нас в Хавай. Въпреки това... Всички на тези комплименти бяха за да не се ядосиш и да ни биеш. Ще ти пратим записа, ако да си ги гледаш пак, нали? Да те топлят, как го каза той. Наистина имаме желание да работим съвместно. Олеле! Няма да е за този проект, за радост или за жалост, но... Си те пазим. И ние се надяваме да имаме желание да се развиваме. Следващата е Селик. Ти беше първа днес на кастинг и наистина ти казвам, че ни впечатли. Не просто да те хваля, тъй като сте тук вече, а наистина показа качества. Първо, изглежда страхотно. Второ, имаш хубав индивидуален стил, открояваш се. И трето, изглежда сериозно. Тоест, би приела ангажименти и би ги развивала по качествен начин. Така че в случая на теб ти казвам, добре дошла в нашия екип. Но не заминаваш за Хавай. За съжаление за този проект не. Не си те пазим. Какво скромно уточнение, дали? Ами да. Какво? Мони, ти нишаш с това стихотворение днеска, с това, че си толкова нестандартна, че яздиш, много си артистична, профилът ти в Инстаграм е изключително подреден и така си ги редиш композиционно, което лично на мен ми прави голямо впечатление. Също така ти беше един от кандидатите, които имаха най-ясно изразена позиция за това какво е инфлуенсър и как искаш да се развиеш. Имаше точно ясна представа. Не знам дали имаш планове за Коледа, но ти заминаваш за Хавай, честито!
Защото на Коледа щастлива Хавай! Честито, ти си първото момиче, което заминава. Следващата е Пламена. Пламена, ти ни впечатли изключително много на първо място с твоята трансформация. Това би могло да бъде изключително мотивиращо за толкова много хора, които искат да променят живота си, защото това е нещо наистина голямо и много важно. Като инфлуенсъри, вие трябва да давате положителен пример. А това е пример, който наистина си заслужава да достигне до максимално много хора. Ти също ставаш част от нашия екип, но за съжаление няма да пътуваш с нас до Хавай. Но все пак, участието ти беше много добро и ще продължаваме да си партнираме тепърва от тук нататък. Поздравления! Следващия, който приемаме в нашия екип, не е тук. Той сутринта беше при нас на кастинг, но сега вече му трябва да си върши работата и в момента пилотира самолет на някъде. Той също става част от нашия екип. Нещата, които ми направиха впечатление в него и в неговите социални мрежи, са това колко е комуникативен, колко е креативен, какво око има за материалите, които прави и поства в своите социални мрежи. Той обаче е пилот и лети много често, затова решихме него да не го взимаме в Хавай. Затова някой от вас трите е втората, която ще замине за Хавай. Добре, Лина, ти наистина шашна всички нас с каква лекота успяваш да позираш с колелото, какви изобщо физиономии правиш и сякаш ти идва отвътре, просто си родена да бъдеш модел и си на световно ниво. Затова ти ще бъдеш нашата перла в короната, ти ще бъдеш нашия инфлуенсър, който ще бъде най-вече използван за модни кампании и всякакви такива неща, които отговарят на твоята индивидуалност. За целта обаче за този проект не ни трябваше професионален модел, а някой, който да изградим с помощта на това пътуване. Ти за нас си много ценна и много се радваме, че има желание да работиш за нас и ние сме много по-скани, че ни избра. Затова добре дошла в отбора. Много ще се радваме да работим с теб. Останаха две дами. Анджи и Йоана. Трябва да се гордеете, че достигнахте до този момент, в който името на една от вас двете ще бъде произнесено до пътува до Хавай от 15 до 25 декември, като преди това ще мине през Лос-Анджелис. Не звучи зле, нали? Добре, ще започна с Анджи. Анджи, твоите положителни качества са доста сериозни. Ти имаш опит в моделството, отдава ти се определено, така както и при Лина, ти определено имаш комуникация с камерата, телегенична си, камерата те обича. Да, между другото си много фотогенична, всички от екипа това го потвърдиха. Нали знаеш, има хора, които наживо нали си кажат, да бе, хубаво момиче, ама като видиш през камерата си, вау, ма тя наистина е уникална, нали някакси разцъфваш. Това не се случва при всеки, защото пък го има и обратното. Много красиви жени им се отнема чара. Йоана, аз да кажа нещо, ти също, както казахме, дишаш спокойно, ни впечатли, спортуваш, и то доста различни неща. Йоана е полицайка, хора, да, real deal. Да, сериозна, амбициозна и дисциплинирана, което в случая е един плюс. Вторият човек, който ще замине заедно с нас в Хавай, да се забавлява, да развие себе си, профила си, самочувствието си, авторитета си. 3, 4. Йоана! Честито на Йоана и Симеона! Ами добре, хора, благодарни сме на всички и се радваме, че сте част от нашето преживяване. Чакай да станем. Александра, сложи ли ми чорапите с котките? Ами не. Никъде не ги виждам. Защото си стяхме, Даниеле. Здравейте, аз съм Наум Шопов. Не пропускайте да се абонирате за канала на Mix Media ето тук.